люди! Днеска планът е да вкараме дъртата ни миризлива бабичка в сауната, понеже я чух, че е много студено и за това ще я накарам да влезе в сауната, уж прим да се стопли малко. Така, първата стъпка е да я намерим. Тази лесната стъпка ето е агресивната ни бабичка, която те като гледам днеска е станала накриво и иска да ни забие точилката в главата. Така, втората стъпка е да я примамим в сауната, защото тя е малко тъпичка и не може да се сети сама да влезе. Затова ще хвърля подаръка и тук и ще се скрия. Ето я влиза. Така, хора, успяхме да пъхнем баба ни, Гранушка, в сауната и сега ще се стопли и след малко ще я извадим. Така, време е да я извадим